слушатели! Наближава празникът на празниците Великден. Ето защо днес в Изворче ще ви разкажем за великденските обреди и обичаи. Целият брой на предаването ще посветим на Страстната седмица и на самия Великден. Страстната седмица, това е седмицата преди самия Великден. Всеки ден от тази седмица носи името Велики. Велики понеделник, Велики вторник и така до края на седмицата. Сега за подобаващо и празнично настроение започваме с цветен танц. Един от най-хубавите обичаи на великденската обреност е боядисването на яйца. Те се боядисват на Велики четвъртък или на Велика събота. С първото боядисано червено яйце, най-възрастната жена в семейството рисува кръст върху очилата на децата. Днес в ателието на Изворче и ние ще боядисваме яйца. Нямаме търпение, затова започваме веднага. Гледайте! Thank you.
рубриката Загадка. През месец април вашата задача е свързана с българските празници. Чуйте въпроса. От петте народни празника един е пролетен. Кой е той? Народен празник номер едно. Бъдни вечер. Народен празник номер две. Коледа. Народен празник номер 3 – Йорданов ден. Народен празник номер 4 – Иванов ден. Народен празник номер 5 – Великден. Припомнихме ви загадката за месец април. Побързайте с отговорите, защото срока е до края на месеца. Писмата си изпращайте на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният ти номер е 062-62-34-64. А имейла ни изворчето@abv.bg. А сега продължаваме по великденски с празнично изпълнение. Отруса глава, превеличе, отруса коса джанам.
Marije, Marije lete, dokładę neco te, vojče maru Marije, Marije bile Marije, Marije lete. Пролетен празник. Подготовката за него трае цяла седмица. Ние днес в Изворче вече боядисахме яйцата. Но великденските обичаи включват още ходене на църква, замесване на обрани хлябове и козунаци, гостувания в домовете на кумовете и родителите, богата трапеза, подаряване на яйца и много хубави песни. Кажем, кой от великденските обичаи
е любим на нас децата. Борбата с яйца. Според народното поверие този, чието яйце излезе борец, ще бъде най-здрав през цялата година. Сега ние ще видим кой от нас тримата е победител. А сега вие, приятели, вижте музикалният финал на предаването. Завършваме с лазарски танц, защото на Велик ден лазарките ходят в дома на своите комици. Довиждане! Довиждане!